Здравейте! Днес ще разгледаме следващата тема от материал по математика за 7 клас, а именно тъждеството а минус b по а плюс b равно на а квадрат минус b квадрат. За целта ще започнем с първа задача, в която ще намерим нормалния вид на следните три израза. За това трябва да разкрием скобите и ще получим, че имаме хикс квадрат плюс 2 пъти хикс минус 2 пъти хикс минус 2 на степен 2. Двата едночлена са противоположни, можем да ги унищожим и ще получим окончателно, че това е равно на хикс на 2 минус 2 на 2. Втория израз, отново разкриваме скобите и получаваме 3 на 2 минус 3 пъти а плюс 3 пъти а минус а на степен 2. И както забелязваме, отново имаме два противоположни едночлена, които унищожаваме и получаваме, че това е равно на 3 на 2 минус а на степен 2. И последния пример, отново разкриваме скобите, получаваме 2 хикс на степен 2 плюс 2 пъти хикс минус 2 пъти хикс минус 1 на 2. Втория и третия едночлен отново са противоположни, унищожаваме ги и получаваме окончателното, че това е 2 хикс на квадрат минус 1 на квадрат. Така и сега, като се вгледаме в началото на всеки от тези примери и крайния резултат, забелязваме, че крайният резултат е равен на първия израз на квадрат минус втория израз на квадрат. Да ги отсветим. Тук първия израз е хикс, ето го хикс на квадрат. Тук първия израз е 3, тук имаме 3 на квадрат. Първия израз е 2 пъти хикс, тук също имаме 2 пъти хикс. Втория израз в първото примерче е 2, ето къде се намира в крайния резултат. Тук втория израз е а, ето го в крайния резултат. И тук втория израз е единица, ето го в крайния резултат. Следователно, можем да запишем правилото, по което ще получаваме тъждеството, записано в заглавието. Така записваме правило. Произведението на сбора и разликата на два израза е равно на първия израз на квадрат минус втория израз на квадрат. Това правило ще използваме в всички наши задачи, в които ще намираме комбинацията между произведението на сбор и разлика на два израза. Така, сега ще продължим с прилагането на това тъждество в различни примери. Задача номер 2. Намерете нормалния вид на изразите. Тук може да поглеждате, ако не сте запомнили правилото все още, където в съкратен вид е дадено правилото. Значи, тук няма нужда вече да разкриваме скобите по познатия начин, а директно може да написваме резултата от тъждеството, което току-що получихме. Значи, в този случай ще имаме c на квадрат, който е първия израз, минус m на квадрат, който е втория израз. Във второто примерче ще имаме
25 на квадрат минус а на квадрат. И в този случай може да извършим допълнителното изчисление, като получим 25 минус а на степен 2. В третия случай ще имаме първия израз на квадрат минус втория израз на квадрат. От тук ще опростим, ще получим, че това е равно на 16х квадрат минус 9. Забелязвате, че когато едночлена е по-сложен, винаги ще използваме скоби. И в последното примерче от тази задача имаме първия израз, който е х квадрат, повдигнат на степен 2, минус втория израз, който е 5y, отново повдигнат на степен 2. Окончателно ще получим х на четвърта минус 25y на 2. Продължаваме с задача номер 3. Намерете нормалния вид на изразите. Ако се вгледаме внимателно, ще видим, че разликата между тази и предишната задача е в единия от множителите, където ние трябва да разместим местата на двете събираеми с цел да получим лявата част на нашето тъждество. Ето в втория множител размених местата на двете събираеми и от тук ще получа директно прилагане на новото тъждество, което е първия израз на квадрат минус втория израз на квадрат. Получаваме окончателно, че това е 25 минус m на степен 2. Тук ще трябва да разменим местата на тези две събираеми и ще получим 2а минус 2 по 2а плюс 2. И така вече директно може да прилагаме познатото вече тъждество. Първия израз на квадрат минус втория израз на квадрат и ще получим 4а на степен 2 минус 4. По аналогичен начин в третото примерче ще трябва да разместим местата на тези две събираеми. Ще получим 4х на 2 минус 3 умножено по 4х на 2 плюс 3. Ето е вече познатата комбинация от произведение на сбор и разлика на два израза, която ще бъде равна на първия израз на степен 2 минус втория израз на степен 2. От тук получаваме 16х на четвърта минус 9. Разбира се, това разместване на двете събираеми със знак плюс в единия от двата множителя може да го правим и на ум и директно от началото на задачата директно да записваме крайния резултат, но това след малко повече упражнение ще се получи. Така, задача номер 4. Намерете нормалния вид на изразите. Сега имаме почти същото нещо, само че с прилагане на малко повече операции. Така, първо ще пренаредим местата на двата едночлена и ще получа, че това е 1 минус m по 1 плюс m. Или имаме, че това е 8 минус 2 по първото на квадрат минус втория израз на квадрат. 8 минус 2 по 1 минус m квадрат. Или имаме, че това е равно на 8 минус 2 плюс 2 пъти m квадрат. Или окончателно 6 плюс 2 пъти m на 2. Второто примерче, поглеждаме го и виждаме, че в първите скоби това е формула за съкратено умножение, разлика между два израза на квадрат, която вече трябва да сме научили. И тук в вторите скоби имаме произведение на сбор и разлика на два израза.
като в този ще трябва да разменим местата на събираемите. Така, действаме. Първата формула имаме първото на квадрат минус 2 пъти първото по второто плюс второто на квадрат минус, тук задължително слагаме скоба и имаме 2х плюс 5 по 2х минус 5. Така ще получим 16х на втора, 2 по 4, 8 по 3, минус 24х плюс 9, минус 4х на квадрат, минус 25. Виждате, че ако изразът е не толкова сложен, може на ум 2х да го повдигнем цялото на квадрат и да получим 4х на втора. От тук ще получим 16х на втора минус 24х плюс 9 минус 4х на втора плюс 25. И окончателно това ще бъде равно на 16 минус 4 12х на квадрат минус 24х, 9 и 25 прави 34. Така и последното примерче. Виждаме отново формула за съкратено умножение и разлика между разлика и сбор, тяхното произведение по вече познатата формула. Сега да припомним, че този израз е равен на х плюс y цялото на квадрат минус първото на квадрат минус втория израз на квадрат, цялото умножено по числото 4. Сега ще имаме първото на квадрат плюс 2 пъти първото по второто плюс второто на квадрат минус скоби 4х квадрат минус 16, цялото умножено по 4. Така, ще припишем първата част на този многочлен, след което ще разкрием скобите и ще получим минус 16х квадрат, минус по минус плюс, 16 по 4 е 64. И сега остана само да направим приведение. Минус 15х на втора, плюс 2 пъти х по y, плюс y на втора, плюс 64. Това е нормалният вид на този многочлен. Така, да преминем към следващата задача. Докажете, че изразът, който виждате, не зависи от стойността на променливата. За целта какво трябва да направим? Трябва да го приведем в нормален вид и да покажем, че остават само числени стойности в него, без да се намира променлива. Така отново, първите скоби е формула за съкратено умножение. Първото на квадрат плюс 2 пъти първото по второто плюс второто на квадрат. Тук отново ще разменя местата на двете събираеми. Ще получа плюс 2 минус х по 2 плюс х минус 6х плюс 1 равно х квадрат плюс 6х плюс 9 плюс първото на квадрат минус второто на квадрат минус 6х плюс 1. Забелязваме противоположни едночлени, тези двата също, и тях можем да ги унищожим. Ще получим, че имаме окончателно 9 плюс 4 плюс 1, което е равно на 14. Следователно, изразът не зависи от стойностите на променливата.
Така. За домашна работа ви предлагам да се упражните с следните две задачи. Очаквайте скоро и упражнение върху досега изучените формули за съкратено умножение. Това беше за днес. Ако начинът, по който предлагам уроците ви харесва, можете да се абонирате за моя канал. До скоро!